Ако гледаш това видео, най-вероятно вече си получил от лекаря си диагнозата инсулинова резистентност и търсиш ефективни начини да се справиш с този проблем. Нека първо разберем какво точно е инсулинова резистентност, а след това ще поговорим как може това състояние да се контролира успешно с добър избор на храната, която приемаме. Инсулинова резистентност възниква тогава, когато клетките вече не могат да поемат всичката глюкоза от кръвта и стават резистентни или по-малко чувствителни към действието на инсулина. Хроничната инсулинова резистентност често води до сериозни здравословни проблеми, като увреждане на вътрешните органи, нервната система и мускулите. Инсулиновата резистентност може да прогресира до диабет тип 2. Ето защо хората с инсулинова резистентност трябва да се стремят да регулират кръвната си захар ежедневно. В това видео не става дума за избягване на определена група храни. Напротив, изборът на правилните храни от всяка група е от ключово значение за вашия успех. Трябва да заложиш на пълнозърнести храни с високо съдържание на фибри и да избягваш сладкиши и преработени храни пълни с рафинирани захари и трансмазнини. Правилният подбор на храна в менюто ти може значително да помогне за подобряване на инсулиновата чувствителност, особено когато го комбинираш с ежедневна физическа активност и здравословен начин на живот. Вече разбираш, че храненето има ключова роля в преодоляването на инсулиновата резистентност. Да знаеш каква храна да включиш в своята диета е също толкова важно, колкото да знаеш какво да ограничиш. Сега ще обърнем повече внимание на храните, които трябва да включиш в режима си, за да подобриш състоянието си. 1. Зеленчуци. Нито един хранителен режим не би бил пълноценен без зеленчуци в него. Но не всички зеленчуци са създадени равни, затова и трябва да ги разграничаваш и да консумираш достатъчно от всеки вид, без да превишаваш нуждите си от калории и въглехидрати за деня. Зеленчуците без нишесте са богати на хранителни вещества, без да са богати на въглехидрати или калории, докато нишестените зеленчуци, освен богати на хранителни вещества, са и доста калорични. Зеленчуците без нишесте, на които е добре да наблегнеш в храненето си, са зеленолистни зеленчуци като рукула, коприва, маруле и спанак, кръстоцветни зеленчуци като броколи, зеле и карфиол, моркови, зелен боб, чушки, тиквички и домати. Нишестените зеленчуци също са полезни и имат място в режима ти, дори и при инсулинова резистентност. Просто са богати на калории и въглехидрати и трябва да си внимателен с приемът им, за да не прекалиш. 2. Плодове. Плодовете понякога имат лоша слава, защото съдържат основно бързи въглехидрати, но това често е преувеличено. Определени плодове помагат в лечението на инсулиновата резистентност. Едно скорошно проучване разкри ефектите върху инсулиновата резистентност от приема на дребни горски плодове, особено на червени и черни боровинки, малини и ягоди. Изследователите открили, че яденето на горски плодове е свързано с намалена инсулинова резистентност и по-добър контрол на кръвната захар. Така че в режима си за борба с инсулиновата резистентност може да включиш спокойно горски плодове като боровинки, червени боровинки, малини, ягоди и капини, цитрусови плодове като лимони, лайм, портокали и грейпфрут, също така киви, праскови и нектарини. Честно казано, всички плодове са подходящи, стига да не прекаляваш с приемът им, защото все пак са източник на бързи въглехидрати в менюто ти, а при инсулиновата резистентност трябва да си доста внимателен с тях. 3. Богати на фибри пълнозърнести храни. Рафинираните въглехидрати като бял хляб, тестени изделия и сладкиши са често срещани основни продукти в стандартната западна диета. Но те не влияят добре на кръвната захар. Смяната на видовете въглехидрати, които ядеш от рафинирани зърнени храни към пълнозърнести, може да се окаже ключова стъпка в лечението на инсулиновата резистентност. Ето някои пълнозърнести храни, които е добре да присъстват по-често в менюто ти: ечемик, пълнозърнесто рис, елда, булгур, овесени ядки, киноа, пшеница, пълнозърнести хляб и паста. 4. Бобови култури. Фасулът и бобовите растения с високо съдържание на фибри, растителни протеини, витамини, минерали и антиоксиданти.
С тези качества те са неизбежно допълнение към диетата за лечение на инсулинова резистентност. 5. Източници на чист протеин. Изследователите установили, че диетата с високо съдържание на протеини води до голямо подобрение в инсулиновата чувствителност, по-добро изгаряне на масни запаси и по-голямо понижение в нивата на триглицеридите и увеличаване на мускулната маса. Като се има предвид това, източниците именно на чисти протеини са най-подходящите храни за подобряване на инсулиновата резистентност. Сред тях са пилешко, пуешко, агнешко и телешко месо. 6. Да не забравяме за рибата. Масните видове риба са едни от най-добрите източници на омега-3 масни киселини. Тези мазнини са добре известни със своите ползи за сърдечно-съдовата система, но изследванията също така са установили, че диета богата на омега-3 може да подобри и инсулиновата чувствителност, особено при възрастните хора. Рибите богати на омега-3 масни киселини са херинга, скумрия, пастърва, сьомга и риба тон. 7. Здравословни мазнини. Точно както всички въглехидрати не са създадени равни, така и всички мазнини не са равни. Изследванията показват, че наситените мазнини могат да нарушат инсулиновата активност и да повишат инсулиновата резистентност, но в същото време ненаситените мазнини могат да противодействат на този процес. И определено имат място в режима ти. Ето някои добри източници на полезни мазнини, които да включиш в диетата си: маслини и зехтин, ядки и ядкови масла, семена и масло от семена. 8. Храни, богати на диетични фибри. Яденето на повече фибри е един от най-ефективните диетични подходи, не само при инсулиновата резистентност, но като цяло в здравословното хранене. Науката определя за висок прием на диетични фибри от поне 25 грама на ден при жените и повече от 40 грама на ден при мъжете. Храните с високо съдържание на фибри са почти всички, които обсъдихме до момента. Зеленчуци, плодове, бобови растения, пълнозърнести храни, ядки и семена. Може ли напълно да се преодолее инсулиновата резистентност? Това, че имаш инсулинова резистентност, може да е обезсърчаващо, но трябва да знаеш, че е напълно възможно да се справиш цялостно с нея, като постепенно започнеш да водиш здравословен начин на живот. С положителни промени в начина си на хранене, в физическата си активност, управлението на стреса и съня, ще оптимизираш начина, по който тялото ти използва глюкозата и инсулина, и ще решиш проблема веднъж завинаги. Но за целта трябва да се въоръжиш с голямо търпение. Ако останеш последователен с целите си, въпреки трудностите, бързо ще започнеш да забелязваш положителна промяна. Ще се чувстваш добре, кръвната ти захар ще се нормализира, енергията и издръжливостта ще се подобрят, а като приятен бонус, тялото и фигурата ти също ще изглеждат по-добре от всякога. А рано или късно и инсулиновата резистентност ще остане в миналото. Ако това видео ви харесва, дайте му палец нагоре. Абонирайте се за канала, за да не пропуснете следващото ни полезно видео.